Бих казала ключова тема, ключов приоритет за нас, за България, с заявката да бъдем не само българското, но председателството на Балканите, на Съвета на Европейския съюз. За Западните Балкани имаме амбициозната цел да проведем среща на върха, на най-високо ниво, през май месец следващата година, като част, като естествено продължение от срещите в формата Европейски съюз Западни Балкани, с една, бих казала, основна заявка, европейската перспектива за Западните Балкани. Западните Балкани повече от всякога, гражданите от Западните Балкани се нуждаят от нашата подкрепа, от това да не губят, бих казала, стимула, да не губят мотивацията за това, че европейската перспектива, европейското бъдеще е по-доброто за тях, като аналог на всичко това, което се предлага там. Ние нямаме намерение, нямаме очаквания и нямаме, бих казала, трябва да сме много внимателни. Не можем да си позволим да даваме фалшиви очаквания на гражданите от Западните Балкани за бързо членство в Европейския съюз. И не е това целта на този приоритет. Не да даваме фалшиви очаквания, но да дадем реалистичен план за това какви са следващите стъпки, които ако бъдат изпълнени в годините напред, тези държави могат да получат тази европейска перспектива и могат да вървят по пътя на присъединяването. И именно по време на българското председателство ще излезат и заключенията на съвета за готовността на всяка една от тези държави за членство и за разширяване по стъпките, и ние сме тези, които искаме да изработим вече следващия план от тук нататък напред годините. Говорейки в конкретика в няколко сектора, три са основните направления на тази европейска перспектива извън пътната карта за разширяването, по които искаме да работим с Западните Балкани. Приоритет номер едно, това е свързаност. И когато говорим за свързаност, говорим за пътна, железопътна, въздушна свързаност, енергийна свързаност, и включително и дигитална свързаност, защото това са темите, това са направленията, които могат да бъдат усетени от всеки един гражданин, който пътува, защото най-тъжното, най-жалкото е, че ако искаме да стигнем до някои от нашите съседни балкански държави, летим с прекачване, няма директни полети, няма добра железопътна или пътна връзка, така че действията в тази посока са изключително важни, включително темата за роуминга, ако щете, също една важна тема, за това както като част от Европа, от европейското семейство, темата за роуминга също е една важна част от приоритетите, които си поставяме. И третия, разбира се, приоритет, както казах, това е сигурността. Така че това са трите направления. Сигурност, свързаност във всичките направления разбира се, самата перспектива за разширяването на Западните Балкани. Говорейки за свързаност и сближаване, това е третия стълб, кохезията, кохезионната политика и бъдещето на Европа. Това е един нелек дебат, който започва и който ще започне от следващата година в рамките на нашето председателство за това каква да бъде Европа след 2020 година, какъв бюджет ще успеем да постигнем, какъв бюджет ще направим с ясното предизвикателство, че след развода, както го наричаме с Великобритания, всеки развод е скъп, колкото и да са добри адвокатите, все пак имаме сметка да плащаме, бюджета ще е по-малко. А приоритетите, нуждите, политиките, които искаме да финансираме, са повече. И затова дебата за многогодишната финансова рамка, как с по-малко средства да финансираме повече приоритети, повече фондове и политики, остава много, много тежък за решаване в конкретика, защото не можем да противопоставяме, и това е и нашата българска и национална позиция, по никакъв начин не можем и не трябва да противопоставяме или да слагаме на конкурентен принцип новите предизвикателства, да кажем фонда и финансирането на миграцията, подкрепата за бежанците и тяхната интеграция и държавите съответно, които страдат това. И не можем обаче в същия момент да ги противопоставим на необходимостта, кохезионната политика, европейските структурни фондове да продължат, защото не можем да позволим намаляването им. В противен случай различията пък вътре между държавите, между регионите в рамките на Европейския съюз ще бъдат и ще продължат да се задълбочават. Да, благодарение на европейските фондове България постигна много и като брутен вътрешен продукт, и като заетост, и като развитие на инфраструктурата, но все още имаме да догонваме както България, така и останалите държави с нетни донори, като Германия, Австрия, Франция,
По този начин, единствения начин да постигнем това, това е именно кохезионната политика. Тя е тази, която дава възможността за това икономическо развитие, така че ще търсим баланса и тук, да няма противопоставяне, да има допълняемост между новите фондове и политики и старите, традиционните, бих казала, за които ние ще настояваме и ще отстояваме да продължат да функционират и като безвъзмездно финансиране, и като фондове свързани с публично-частно партньорство, инструменти за финансиране и финансов инженеринг, важни за България. Наред с това, тук е и темата за дебата за бъдещата селскостопанска политика. Също една политика традиционно важна, политика, която за България с традиционен сектор земеделие за развитие трябва да продължи, разбира се, реформирайки в по-ефективни механизми за развитие.